Случва ли се да попаднеш на клиент, който разбира от всичко и постоянно се опитва да ти дава насоки кое как да свършиш, по какъв начин, по колко. Ковче, нали? И най-често насоките му нямат нищо общо с реалността. Мисля ли се обаче, когато ти си от другата страна и си в ролята на клиент, дали не си същия този дразнещ човек? Понеже се занимава с недвижими имоти и както знаем, след политиката това е тема номер едно на всички. Всеки разбира, всеки има познания, всеки инвестира, пука балони, изчаква, забавя, всички хора не разбират нещата. Най-любимо ми е, когато някой реши да излезе от дълбините на провинцията и пристигне в София и започне да ми обяснява какви били цените, какви трябвало да бъдат, кой колко струвал, как вървяло, какви били тенденциите. Галио, не си на интервю за брокер, няма да те взимам на работа, така че няма нужда да ме консултираш какъв бил пазар. Това, че баба ти остава картофена нива и половин къща в околности на Тутракан, не те прави пазарен експерт и анализатор. Така ли иначе ще заплати за услугата? Просто послушай.